цел да получим и правилно плод. Но в България има много ранни слани. И сега в някои райони на България вече кайсията е загинала като цвят. Цветът е изгорял, не търпи по-ниска температура от минус 2 градуса. До минус 1-2 само венчето малко се нарушава от края, свива се и почернява, но под минус 2 градуса цветът при слънчево време целият става черен и пада. И казвам, аз имам кайсия, ама на 2-3 години само един път. Значи трябва да насадим и други кайсии, които са по-късни и цъфтат по-късни. И след това време, началото на април. Това има две унгарски кайсия, едната точно така се казва унгарска, другата марколешка. Те са по-къснични. Има една турска кайсия, сега не мога да спомня, някакъв султан беше, но какъв беше, сега не мога да спомня. Тя също е по-червена, по-дребна, но също е много здрава и късно сърце. Можем да направим, ако имаме повече насъждения и може да отделим време и може да ги спасим в такъв случай. Единият начин е пръскане с излек от хвощ. Отварата, тинктурата от хвощ предпазва 2 градуса разлика, най-малко. Ако очакваме, пръскаме 2 градуса, решаваме проблема. Ако е повече, обаче не. Старите методи, изпитани от нашите дядовци, от дървета слагат малко купчинки с слама, леко навлажнение ги запалват през студената тежка нощ. Кушикът, който излиза нагоре, обхваща дървото, нали гледаме от страната, която вятъра духа и предпазва дървото. Такава може да се спаси до минус 5 градуса. Спокойно. Има още един начин, не доказан много, но използван. Пръскат късно вечерта с вода, с чиста вода, цялото дърво. Около пъпката се образува ледена шапка, която не позволява, както и на ескимосите и глутото, къщичката, която те нощуват и живеят там, от сняг направена и вън минус 30, вътре 0 градуса. Тази ледена обвивка предпазва пъпката. Ако се първи найлон горе? Можеш колко найлон си трябва? Значи, първо е много трудоем. Много трудоем. Ако са 2 дърве? Да. Ако 1-2 дърве може, но нейлона разликата най-много 2 градуса, под нейлон. Ако не е сложен през деня, когато има малко слънце, да акумулира малко топлинка около дървото, но трябва да е цялото опаковане. Така, значи какво? Хората, които имат увереност в бъдещето и са оптимисти, казват, война без жертви няма. Така че, ако едното за това говорим за биоразнообразие, кайсиите ви са измръзнали, ви една тежка пролет, но са останали праскови, ябълски, сливи. Значи няма да бъдем на нула. Нали? Така че не е толкова страшно. Търсим начин и обикновено ние вземаме чуж опит и искаме да го приложим без да се образяваме с условия. Кайсията не е мястото край София, примерно, или в Северна България на някои места. Мястото е там край Дунава. Като почнем от Бяла до Силистра. Най-хубавото място. И около Черноморието, предимно в Варненско, Старо Оряхово, някъде около Мичури малко, там. Защо? Защото кайсията трябва и въздушна влага. Много кайсии загиват от горещите дни на юли и август. Няма ли във въздуха влага, няма резултат.